Здравейте на всички, които ме гледате. Продължаваме с третия епизод на GTA San Andreas, или да. Опа. Прикалила с лихтар. Да, и в същата игра сме, нали, веднага почнах. Мини игра. Никой не го интересува. Важното е да има клип, поне мене. И аз трябва да почитам основера. Аз имам 10 кила, от 9. Как влязох от тука, бе? Как влязах тука? Бих някакъв Убих някой рандом. Някакъв рандом. Аз убих всички рандом. да кажа фака почега обаче. Добре, от тука как се бяга? Спейс, бе. Не бе, от тук как се излиза? Къде е изхода? Още един шотгън. Ще ми е от полза. Много от полза. Ще караме пица. Добре! Как ще умра, бе? Как няма... оттам се бяга. И Иванчо, бе. Айде, махай се това мотор. О, тия са на кораба! Перфекто просто. Перфекто. На кораба. Да. И аз уча ми сега на кораба. Аз бях първоначално над... Има едни бомби, които ги оцелиш и гърмят. Ма не знам. Някакви бомби... Да, има бомби на кораба. Това бомба ли? Молотовка! Супер. Сука. Ето я ракетата! На клипа ще видиш. Ти ако си мислиш, че ще гледам какво? Ако? Не знам, не те знам. Ма има едни ракети. Сега. Всякото. Какво? Аз намерих всичко, ама не е живот. Сериозно, то е бъкано с животи. Намерих разни. По кораба има. Да, по кораба има много в изобилие са. Да, аз се качвам на кораба. От нищото ми дойде. Горе, айде само това да играем, бе. Да, наистина, много е интересно. Ботът просто и... Ма не знам как... Детраш. Винаги гласовете за детраш. Ма не знам как се правят тия ботове. Еми той че излиза отдолу и... Не бе, който ги създава? Който ги създава? Аз имам да се взема пепси. Аз отивам да взема себе си. Ти не се лизе? Не. 11 кила. Вие колко имате? 9. И аз 11. Явно то, който има най-много, ще го покажа като топ-плей и нещо такова. Може би. Казвам. Надали. Ще го изпишат. Да, като в Paladins, подобно. Може, не знам. Ама няма да покажа какво е правил, защото няма Да. Отде знаеш? на 100%. Ма пък да има. Ако правя... Смял се. Мен много ма кефи да съм на такъв камион. И шотгъна не е реалистичен както тук в тази игра. Защото брат трябва ти поне 20 пъти да стреляш един човек, брат. Пък в GTA 5 просто стреляш веднъж и той вече е мъртъв. Ами да, там на един... То на един... Да, то там е много реалистично за това. Това е минус на играта, това не е интересно. Не е вярно. Точно за това е направено за реалист. Да. Тук трябва да използваш 20 куршума, за да убиеш един човек. Ма това е якото. Ама то в онлайна си е както тука. Ама, примерно, на полицаите не. Веднага си ги убиваш от един. То е яко. Аре, аз съм полицай. Живота в Бомбата стреля по 6
Тихо, Ване. Да, ама само че говориш Значи английски. не знам дали ще го разберете, ама живота стреля по всички. Ко? Живота стреля по всички. Да. Нашия живот, живота, който... Не, самия живот. Реалния? Да, живота стреля по всички. Ми даде. Задах. Да бе знам, че... С помпата стреля един куршум. Има... И се стрела после 6 ачми и те убива човек. Поне 3-4 отсътват човека. Как е то невидимо? 100% то беше невидимо. Само му се виждаше оръжието. Някакви са невидими. Да, само оръжието му се виждаше. Да, това е баш тъпото. Ами някои мои са си... Не знам, купили? Някакви са хакери. Не е вярно. Колко кила имате? 12. Аз съм 13. Ама Иване, то мой като в GTA 5, там някои се заплащат да не се виждат на картата. Ура, имам най-много от всички. Аз и 7 дапо имам най-много. А, не. Оде, Да, откъде? 7 дапо. Откъде? И аз ще почна да играя като... Няколко човека с 13. Тъй, че Някакви са само с Аз вече имам 14. аз 13. Аз съм... Събирам пара. Да, и аз. Някакви никакви ги няма. Да, някакви са афака О, просто. са пияни! Еми аз съм. Ще вземе таджетка, много ма кефи Като обане. убиш два пъти губиш. Какво губиш, бе? Убиш Аз два пъти. умрях тук, защото убих човек. Ти ли? Ей, ти ли играеш, бе? Да, пак да. Да, умираш два пъти. Защото взривих един камион. Защото сега съм на 10. Взех си повече патрони. Сега... За малко. Че ме заболява Аз ход. съм най-отгоре. За сега жадче си има най-много кило. Аз имам 13. Теста имаме вече. Аз съм втори по най-много кило. Аз кой съм? Аз съм- Аз съм на нулата. Виж, че като цъкнете тап, мисля, че аз съм най-отгоре. Ма ти Не. Не, аз съм. Да, това винаги... Да. Винаги показват тебе. Да. Аз забравих къде отивам, бе. Аз съм 4-ти ранг. Аз съм. И аз съм. Аз съм 8. Аз съм... Кой ранг? Аз съм 5. Не знам, не ми дава 8. Не знам. Аз съм 5. Аз съм 4-ти. Аз съм с много кила. Виждам по кой къде. Точно то. Какво беше това такси, бе? И аз го видях таксито. Но хакерско такси. Ах те. Много бавно много бързо леска време. Хора умирам. 14 кила. Аз видях един снайпер, ама много трудно го такова. Те вече някои имат по 17, бе. Да, наистина. Те ли? Да, аз съм трети. Най-вероятно. 50 кила. Аз съм 4-ти. Аз съм с много кила. Аре, това не взима, бе! Ти с калашника, бре. Колко кила имате? И 14. Аз 14. Аз убих Иван. Да, за малко как да убил, обаче така мраза, когато съм с... Знаеш на колко малко си. Късно. Аз вече си хилнах. В тази кола тук не е хубава да се кара. Да, това тук не е кола. Не е хубаво да се кара. имах предвид. Имам тиергаз. Сериозно? Тиергаз. Теарегас. Тиарегаз. Вие ручила. Елате ми, айде да се сбим, бе. Аз съм скалачник. Някакъв тиер. Някакъв рандом.
Айде, 12 кила. Има някакъв, дето е минус едно. Како е? А, да. Знам. Иван каза, че ако умреш 2 пъти, да. От какво умрях, бе? Имат по 17 кила. Я. О, да, наистина. Аз имам 17 също. Аз 14. Айде, кажем 5. Аз искам някой да се... Аре, бе! Ще да имам 15! Добре, ще ме... Ей, са с гранатата те убих. Хора, това баси интересно. Ама е много време протича. Не ме интересува нещо. Колко 20. въобще? Колко беше? 25 минути. 25, да. Сега ни остават 6 минути. Ама... горе. Горе, най-горе. Да. И колко кила може да се направим? Мисля. Да, 50. Вече минус 1. Не, нула съм. Ето тук да си има Африка печага и просто се направя кил. Нали? Какво да правиш? Мен са ми много смешни тия идиоти, дето седят афака. И какво? Море имат работа? Не, седят Африка, защото искат да свърши играта. Да, Не ми е сигурно. интересно сигурно. Ми може. Може, който всяко не ни беше интересно, че не ни да стига тях. Да, аз имам 15 кила. Да, изчакаме да леко да Аз имам 18. Аз съм 13. Те вече има хора по 20. Това в момента прилича на ти се кил Аз с изчакам кил. правото, обаче нямам надежда се. Хора, никой не намирам честно. О, някакъв. Някакъв с рокет ланчър, май. Не, аз се опитах да убия един. Ти Оле! би- Останах точно един хит и го убих. Убиха Иван. Майка! Окей. Иванчо, буркети. Ама не знам какво беше рол. Беше това рол. Това ми беше по-интересно. Дет матч, аз знам, че е дет матч. Дет мача, знам, че е дет мача. Ми, то е ясно, като чуш. Но дет матч, като чуеш. И аз не знам какво е рол. И аз. Рол само ме е интересно това е. Ай, друга да изберем рол. О, моде! Рол ще е да си правим колкото искаме, както играхме. Не, знаете ли какво моде? Моде е с коли състезание. И да се блъскаме. Май да е такова някакъв... Аз с коли не ми харесва. Може без коли, не знам. При мен аз дойдох... За малко да го убия. За да го убия, да го взема. Хора, късно е и да. Ще ли снимаш? Да. Който знае какво е рол, може да пише в коментарите. 15 кила, гай. 15 Един кил. кил. 16 кила, гайс. Оле, едни са... Ама вие сте на едно място, много сте на гъсто. Аз не съм там, аз се опитвам да стигна до там. Нали, те са много на гъсто. Аз убих Афа като човек. Оф, ти колко пъти сме ги убили. Какво се хвалиш? Ма гледай ги, всички са набъчкани. Те всички са набъчкани. Всичките са набъчкани. О, не ме. Някакъв ме пусна да го бат циганина. Нали някой само блъска? Това е им целта. Майка ви, бе! Някакъв тълбе. Сега ще ме спални някъде никъде. Нали? Който се чуди, що викам някъде никъде, не знам. Странно. Ама, да. Това е Андрей Младенов. Аз съм Андрей Ладенов, кой да очаквате? Нека само се бяга. What the fuck? Аз съм батил на скейтъра от моториста. Ти ли си това с мотора, бе? Аз съм... От някакъв цел. А пак някой не видим, бе. Да, тия невидимите са много големи кучки. Заганче.
Моите са 23 ранг, примерно. Ангеле, какво правим, бе? Още искам да те килна. Иван умря. Виктор ме уби. Това е целта. Това е Ама аз целта, искам да да. уби един човек, Това е Тори. целта, ако убих преди малко Виктори, но преди много време убих Виктори, Андрей. Аз имам 17 кил. Иван има само един кил. Той беше на минус даже. Там. Ангеле, защо така бе? Сягай се. Сега и са за училище. Мен двама ме подпукаха. 7-19. Ами ти се нарича Deathmatch, момчето ми, ако не си играл Deathmatch. Ти, Иван, аз играл Deathmatch. Лятото на 83-та. Аз имам 18 кила. Много ще ми кефа, ако някой умре, нали, аз го убия и да ми даде снайпер, нали, оръжието му. Никакъв Ами шанс. да, Али ти Какво бе? Не е вярно, видях снайпер, много трудно беше. Дори не го стигнах. Ама защо всички са напъчкани там? И защо са там? И що пък да няма? Аз ще взема живот. Майко, хвърлих се! Какво ти да правиш, вече то свърши? Откъде знаеш? Някакъв уби мене, аз убих него. Да, случило се. 30 секунди. И какво можем да направим, примерно 5 кила? Какво ни пречи? Аз не мога, защото по мене няма никой. И около мене, те всички са на другия остров. Има някакви тръби. Бих някакъв съм. Вземи си живот да оцелееш. Ма то няма смисъл. Отде знаеш, може да направя 7 кила. Да бе, И какво? Какво пречи, ако са на малко? за една минута, да бе, вече свърши. Аре, аз съм 6. Аз кой съм? Аз съм си на първо място, не знам защо. Къде пише кой съм? Къде пише кой съм наистина? Лукица. Лукица. Аз пич. Пак ли бе? О, пак ли? Играта, верно е. Аз съм много странен. Ние сме много тъпи, не забравихме, че сменим играта. Да си изиграем детмача. Убих Иван. Пак ли бе? Аз Андрей. Хора глична, ма. Андрей, виждаш ли ма как че танцувам? Да. Не. Аз мислях, отдалечавам се. О май гад. Не. Бутай ма, Виктора, бутай ма. Аз се летя. Това е Иван там, аз го убих. Бутай ма. Тя. Бутам та. О, главата ми. Ай, 10 минути. О, главата ми. И той са 30 минути, не са 25. Андрей, ще ти танцувам на ранни танци. О, лошо ме, отдалечавам се. Привет, към е бъгъл. Не се отдалечавам. Мирони ми се разпалва. What the fuck? Ой, чач. Андрей, още ли си гличнат? Да. Виждам. Отдалечавам се. Вече ми да Никой не мога бута, нищо не мога да направя. Аз вече не мога да правя, защото съм мърдъпкан. Аз дори не се мърдам. Мене екрана ми се мърда. Чай, аз ще лепнеш. Стига бе, и аз се отдалечавам. И аз се отдалечавам и къде ти Аз бъгавото? мисля, че ще бъде само един път, пък да сменим играта на Да, и аз. Yes. Мили, ще Добре. става малко детмач. Да, то е интересно и хлест. Андрей, ти лефна ли и пак Това ще Джуни? обновя. Да, оправи се. И без това, нали, без това искаме само да убиваме. What the fuck, някакъв има катана. Аз един го свалях с мотори. Някакъв има катана. Колко кила имам? Дали ще ми ги зачете? 0. Аз май и толкова си имах. А и аз имам 0. И аз.
се! Някакъв невидим циганин! Не видим циганин! За тебе циганина, бе! Аз нарисвам дома, бе! Виктора, бе! Какво? Аз презареждам те! Ами сгра... Ай, пак също стана. Его, пак стана също. Това се бакалата игра, бе. Ой, някакъв или има рокет ланчер или не знам. Аз се върна в топки, Виктория. Има халва любимка, бе. Има халва любимка. Значи не трябва да умирам. Ако умря, всички играта се бъгва. То това е целта, значи това е като наказание. Не, аз съм умрел играта ми бъгва. То при всички е така. Явно. Виктория, аз те цепи. Аз почти убих Виктор. Виктория, аз те свалих на малко. Ей, ама да си ме убил. Ама защото ме цепи. Пак това бъгна. Това си тъпата игра, бе. На мен екрана ми се плаче от погуча морска болест. Нали, аз тебе се обаче. Не мога, бе, дядо, бе. Добре, имам само и тези оръжия. Иначе винаги ще губиш. Всички имат такива оръжия. Това ти е играта тогава да не можеш да се с друго оръжие. Ти трябва да ги намираш. Игрите, ама ти да не можеш да се въоръжиш с нещо, което е на следващия степен, значи винаги ще губиш. Не, то може, ама аз отида ги знам къде са. Аз не ги възпалвам. Аз казвам по Помня, принцип, може да си един автомат и с една карабина да превземеш света. Няма как да стане. Пак се бъгна. Ще такова, ще Причи. не знам. Причи до неба. Има също оръжие, не можеш да победиш човек. Са пак ще ме бъгна. Да, Ами аз трябва да лефтвам. То ми писна. може да използваш друг вид оръжие. Освен на автомати, пушки, картечници, химики, някакво друго оръжие, самолет. Хора, пих вода за това. Дрон, или какво да ти кажа? Дрон, Играта си старта. бере го това там идиот и край, свършва. Те всички са идиоти в тази игра. Но да, Включително и тебе. Защо останахме толкова с малко? Да, бе, наистина. значи, Всички имат по 0 кила. Значи всички са лепвали. Аз и сейда. Защото ми 14 хора чистичи. Имам 4 гранати. Аз имах 10 очоки и се опитах да пала на бис. Аз няма нищо да Нали ми направя, ще защото ме е бъгнал. ами да ти е. Бомбите ни действат. Ето и дисконектна ма. Айде, сърва спря. Не е спрял. Спря, дето керори прав. И какво? Ти пак може да влезеш, май. Не мой. Айде! Айде, тайм-аут. Можем да почакаме малко. Каквото е самурай сега. Ей го. Айде, сърва, айде. Работи. Айде, махнаха го. Наистина го спряха. Вече го няма в... Много при мен го има, аз влизам. На българска земя участва в сражения. Точно, аз не го знаем, да. Аз влизам в сървъра. Иване, на тебе къде ти? На мен ми се махна от листа. Изчакай. Това си Аз спокойно. влизам. О, прайсъл. Видите, разпространиха снимка А. на която Защо при мене го няма? Стиго, първият самурай стъпил на българска земя. Беше направен и документален Моля се, тихо. Не говори на глас. как тази личност от Не далече пука. се При мен няма коопера. историческото развитие на нашата държава. Сега го има. Зава При мене няма коопера. на 19. Брат, тук е брат. При мене я няма. Япония. При мене я няма. Ване, Това е един от най-типичните излишни ценности на характерите на аз колко играя в мен е такова. самурайски. Аз защо не мога? Говори на много. Ръкачка. Ами да изтривам цялото. И не ми се... По време на жителството участва в една Добре, хора, поради технически проблеми трябва да спра този клип. Надявам се клипа да ви е харесал, поредицата и ай, чао!